Драги брати и сестри, добре дошли в храма на Първа Евангелска църква на Велики четвъртък. Ще започнем нашето богослужение, като пеем на Бога песен номер 150 от нашите песнарки «Как чудно е». Песен номер 150. Този час, Господи, наистина да те хвалим на небесата с ангели и ти благодарим, че дойде на тази земя да се оставиш, да бъдеш арестуван, бит и убит на кръста за нас, за да можеш да възкръснеш за нашето оправдание. Благодарим ти, че си ни събрал тази вечер да си спомним, Господи, за твоето предаване, да си спомним за това, че остави себе си, за да можем ние да сме живи днес. Благодарим ти, че можем да си напомняме тези истини от твоето слово, защото те ни подкрепят и ни дават надежда, че един ден ще те видим в небе и ще те хвалим с всички ангели. Благослови ни сега и с нас остани в името на Господ Исус Христос. Амин. Благодаря, може да заемете вашите места. Нека да продължим да хвалим нашия Бог,
с песен номер 195. Песен номер 195. Величието си презря, дойде в образ на слуга и бе презрян и бит от своите творения. Свободни в храма на Бога с възхищение. Какво трябваше той да понесе? Той трябваше да се остави и да бъде увесен на Голгота, да бъде издигнат, за да може да привлече хора към себе си. Той трябваше да се остави и да бъде бит и убит, за да може да възкръсне и да ни оправдае. Нека да продължим да го хвалим с песен номер 148. Погледнете на Голгота, на Спасителя Христа, как си дава той живота, за да се спаси света. Thank you.
ще ви помоля да се изправим, за да чуем думите на Божието Слово, отправени за нас, така както ги е записал евангелист Матей в своето Евангелие. Евангелие, глава 26, стихове от 47 до 56 включително. Нека да обърнем внимание на думите на Божието Слово. И когато той говореше, ето Юда, един от 12-те, дойде и с него голямо множество с мечове и сопи, изпратени от главните свещеници и народните старейшини. А онзи, който го предаваше, им беше дал знак, като каза: когото целуна за поздрав, той е, хванете го. И веднага се приближи до Исус и каза: здравей, учителю! И го целуна. Исус му каза: приятелю, за каквото си дошъл, направи го. Тогава пристъпиха, сложиха ръце на Исус и го хванаха. И ето един от тези, които бяха с Исус, протегна ръка, измъкна меча си и като удари слугата на първосвещеника, отсече ухото му. Тогава Исус му каза: върни меча си на мястото му, защото всички, които посегат към меча, от меч ще загинат. Или мислиш, че не мога да извикам към своя отец и той да ми изпрати още сега повече от 12 легиона ангели? Но тогава как биха се сбъднали писанията, според които трябва да стане така? В същия час Исус каза на народа: като срещу разбойник ли сте излезли с мечове и сопи, за да ме уловите? Всеки ден седях и получавах в храма и не ме хванахте. Но всичко това стана, за да се сбъднат писанията на пророците. Тогава всички ученици го оставиха и се разбягаха. Амин. Господи Боже, за сетен път ти благодарим за тази велика саможертва. Благодарим ти за това, че остана пасивен и се остави да бъдеш арестуван, за да можеш да заемеш нашето място на Голготския кръст, да платиш цената за нашето умилостивение и сега твоята праведност да бъде вменена вместо нашата греховност. Молим те, Господи, тази вечер да бъдеш сред нас и да ни напомнеш за твоята саможертва. Молим те, спомняйки се за твоите страдания, и ние да мислим и да знаем, че сме купени с цена висока. Молим те да ни нахрани с твоето слово. Молим те да продължаваш да ни напомниш в тази страстна седмица за твоето епохално дело на кръста. Да помним, че нашия живот струваше много скъпо, струваше твоя. Благодарим ти и те молим да останеш с нас в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Благодаря, може да вземете вашите места. Thank you.
благодаря на нашия хор. Наистина при кръста има място за всеки. Драги брати и сестри, когато говорим за момента от евангелския разказ за предателството на Исус, все си мисля, че трябва да спрем и да се запитаме основни въпроси, които касаят нашата вяра. Не можеше ли Господ да се освободи от този момент? Не беше ли възможно Той да спре действията на Юда? Не е ли това предателство знак за слабостта на Бога да контролира обстоятелствата в този свят? И ако е така, как можем да му се доверим за всичко останало в живота ни? И за самия си живот изобщо? В интерес на истината евангелист Матей ни оставя да видим и разберем, че Господ Исус Христос напълно контролира положението около себе си. Той вече е казал на учениците си какво ще се случи с него. Сега ще укори първо Юда и после ученика, който използва за ножа си, за да го избави, и накрая ще се обърне към множеството и многозначително ще ги попита. Защо не са го хванали по-рано? Само по себе си това не е поведение на някой уплашен от положението човек, а на Господар, който е уверен, че изпълнява Божията воля. Дори в предаването му Господ може да се изяви като контролиращ ситуацията и да покаже на хората, че е владетелят на всичко, което би се изпречило пред нашите слаби човешки души. В Евангелията е записано, че когато остава предаването, Господ все още проповядва за царството, говори за спасителната Божия вест на хората около себе си. Чуйте какво е записал евангелиста в стих 47. И когато той говореше, ето Юда, един от 12-те, дойде и с него голямо множество с мечове и сопи, изпратени от главните свещеници и народните старейшини. Дори и тогава, когато трябва да бъде арестуван и осъден на смърт за нас, Христос не се отчаива да започва да се вайка и да не знае какво да прави. Той определено има какво още да каже за спасението, което Бог е приготвил на хората по лицето, за хората по лицето на земята. Той се още насърчава и увещава людите да не се отчаиват, да имат куража да застанат и да посрещнат обстоятелствата с вяра в вседостатъчността на Бога и Неговия помазаник. И тогава един от 12-те, Юда Искариотски, влиза в загражденията на Гециманската градина. Един от 12-те ученика на Христос се оказва подлия предател на Спасителя. Той не е случайен човек, но е част от избраните на Господ Исус. Дори и до там може да стигне врага. С Юда има и голямо множество, които не са обикновени хора. Те са изпратени от главните свещеници и народните старейшини. Групата е изпратена с властта да арестува и предаде на съд Господ Исус Христос. Придружавани са от храмовата полиция, която има авторитета да държи под стража и да се разполага с живота на всеки юдеин. От човешка гледна точка всичко вече е предварително решено и нищо не може да промени съдбата на Господа. Той и Неговото учение са обречени на край и вечно забвение. Богът на света е поставен на колене от човека и спасителното дело вече няма стойност. Така изглеждат нещата на пръв поглед. А онзи, който го предаваше, продължава евангелиста, им беше дал знак, като каза: когато целуна за поздрав тоя, хванете го. Тъй като в градината е тъмно, сред дърветата стражата не би могла да разпознае кой от всички е Господ Исус. Поради тази причина към него трябва да подходи Юда и по този начин сигурно да посочи на полицаите този, който трябва да бъде арестуван. По всичко личи, че Синедриона иска само Христос и не се интересува много от неговите последователи. Знакът, чрез който полицаите ще знаят кого да хванат, е целувка. Това не е необикновен поздрав по времето на нашата история. Много често с него са се поздравявали приятели, гости или пък учениците са целували своя учител, за да покажат приятелските си чувства. И именно за това Юда казва: когото целуна той е. Но в тази целувка няма нищо приятелско или уважително. Тя е само знак на предателството, което ще настъпи. Затова Юда добавя: хванете го. Само думите, че вярвам и в Христа, не са достатъчно. Само използването на християнски обичаи или практики не означава, че човекът е наистина откъм страната на Бога.
Защото въпреки, че използва целувка, Юда извърши предателски акт и много повече от това. И веднага се приближиха до Исус. И веднага се приближи до Исус и каза: "Здравей, учителю!" И го целуна. Той изрича на пръв поглед учтиви думи. Учителю, целува Господ. Но според обичаите на древните времена, никой нямал право да целува или поздравява учител или равин в присъствието на неговите ученици. Защото това означавало знак на равенство между двамата. С това дело в този случай Юда не само че показва неуважение към Христос, но го принизява му авторитета до своя или дори под себе си. Това е най-голямото оскърбление, което може един ученик да изрази към този, който го обучава. Ако Евангелията спираха своя разказ до тук, всичко би изглеждало безвъзвратно изгубено. Спасителното дело на Христос не би имало вече стойност. Човека никога не би могъл да достигне до истински взаимоотношения с Бога. Вечната пропаст между Него и Всевишния би била непреодолима. Ако евангелският разказ спираше до тук, Христос би бил най-слабия учител и Господ, който историята на човечеството познава. И за нищо на света в Него не би се струвало да се вярва. Но за наша радост разказа не спира до тук. Той продължава и ни уверява, че Господ може всичко, дори да владее непреодолими ситуации. Исус му каза: "Приятелю, за каквото си дошъл, направи го." Тогава пристъпиха, сложиха ръце на Исус и го хванаха. И тук се появява най-голямата изненада. Вместо да се съпротивлява, както всеки би очаквал, Христос заповядва на Юда да извърши онова, за което е дошъл. Той отвръща на поздрава на ученика си и иронично го нарича приятелю. С други думи, Господ заявява: "Ти смяташе, че с този акт ще сложиш край на делото ми? На всичко, за което съм дошъл? Ти смяташе, че от това положение не може да се намери изход? Ти мислиш, че си подредил така нещата, че никой не може да ти се противопостави? Ти считаш, че ще можеш да поведеш апостолите? Ей, аз няма да се съпротивлявам. Ако има някой да ме арестува, нека да го стори. Защото по този начин ще дойде спасението на човешката душа." Юда и всички си мислят, че с Христос е свършено. Че единственият му изход е да се бори и да се съпротивлява до смърт. Но той не смята така да победи своя враг. Той има друг план. Може да ти се стори, че няма кой да ти помогне. Може да си мислиш, че всичко е свършено. Че и в Бога няма смисъл да се вярва, защото като че ли и Той не е достатъчно загрижен за теб. Помни, че Неговите пътища в повечето случаи не са тези, които ние искаме да видим, и тези, които очакваме да се изпълнят. И Неговите мисли не са тези, които ние си въобразяваме, че знаем и сме достигнали. Защото Юда си мислеше, че като предаде учителя си, ще може да спечели много. Но Бог използва именно предателството и смъртта като средство за спасение. Кой ли би се сетил, че Божият Син ще стане изкупителна жертва за тези, които обича? Кой ли би очаквал той да не се съпротивлява и да не издигне гласа си, но да мълчи като агне пред своите стригачи и да бъде арестуван по такъв елементарен на пръв поглед начин? И ето, един от тези, които бяха с Исус, протегна ръка, измъкна меча си и като удари слугата на първосвещеника, отсече ухото му. Тогава Исус му каза: "Върни меча си на мястото му, защото всички, които посегат към меча, от меч ще загинат." Следва следващ ход. Всичките евангелисти записват в своите разкази, че един от учениците взема ножа си и отрязва ухото на слугата на първосвещеника. Само евангелист Йоан ни казва, че това е Петър. По всичко изглежда, че Петър не е можел да борави добре с ножа. Ако си представим мрачната градина и факта, че той е трябвало бързо да избави своя Господ и да избяга, за да не бъде заловен, можем да кажем, че Петър се е целил в много по-голяма цел, главата на слугата, отколкото е успял да улучи. Веднага след това Господ Исус се намесва и предпазва Петър от арест, като изцелява слугата на първосвещеника.
Този, който е вече арестуван и след няколко часа ще бъде предаден на разпятие, се намесва и отново ни показва, че може да действа много по-разумно и правилно в една напълно неадекватна ситуация. Но по-важни са словата, които Господ казва на Петър. Всички, които се залавят за нож, от нож ще загинат. Тези, които са слуги на княза на мира, не би трябвало да отвръщат на злото със зло. Христовото отказване от употребата на сила и волевото му решение да поеме пътя на кръста е важен урок за неговите ученици. Изглежда много естествено за нас да наложим волята си на другите, но това не е в никакъв случай Божият начин. Неговият път е пътят на кръста и отхвърлянето, а призивът му е да се надяваме в неговия промисъл и контрол над обстоятелствата около нас. Затова Христос продължава своя диалог с Петър. Той го пита нещо, което Петър би трябвало да знае много добре. Господ не се е помолил на отца си и нищо не е поискал от него до този момент. Но би трябвало Петър да е наясно, че Бог може да снабди поне по един легион ангели за всеки от учениците и за самия Исус, ако иска. Един легион по времето на написването на Евангелията е бил равен на 12 000 души пехотинци, освен конниците и другите родове войска, които са се включвали в тази фраза. Със сигурност с толкова хиляди биха били съвсем достатъчни да обезоръжат храмовата полиция и да освободят Господ от ръцете на врага, но той не иска това, защото владее ситуацията по-добре, от който и да било първосвещеник или стражар. И защото неговото слово е най-важната защита, за което и да било положение, в което може някой да изпадне. Всичко става според Христос, за да се изпълнят писанията, защото те са абсолютната истина на този свят. В тях можем да намерим откровението за Бога и за себе си. В тях можем да се надяваме за всяко нещо. От тях можем да научим кой е Бог, да се запознаем с Него лично. И днес света иска да ни подлъже, че всичко е на халос и че всичко е изгубено, защото Бог не се вижда и като че ли не се намесва в живота ни. Но това е само фасадата на нещата. Така както на пръв поглед Исус изглежда загубен и арестуването му изглежда да слага край на делото му, така и на нас днес ни се казва, че сме луди да вярваме в Бога, че е безумие да се отнасяме толкова вярно към Него и Неговата църква. Но това е само външният изглед на нещата, защото Сатана иска да ни подмами, да нашепне лъжи, които биха ни отвели далече от личната връзка с нашия Спасител. Истината е винаги ще се намира само единствено в Божието Слово. Само то предоставя истинската картина на нещата около нас и за света около нас. Казва ни се, например, че няма духовна реалност и духовен свят със своите закони. Но Божието Слово ни уверява в нещо друго. То ни казва, че има такава реалност и че един ден ще отговаряме за това как сме се обхождали съобразно духовните закони на този свят. Именно за това Христос казва на Петър, че всичко това трябва да се изпълни по точно този начин, по който се изпълнява. Няма причина за паника, с други думи казва той, защото всичко трябва да стане точно така и не може да има друг изход. И защото Бог най-добре знае кое е доброто за нас и как да го направи по най-правилния начин в живота ни. По-нататък евангелиста казва, в същия час Исус каза на народа, като срещу разбойник ли сте излезли с мечове и сопи да ме уловите? Всеки ден седях и поучавах в храма и не ме хванахте. Но всичко това стана, за да се сбъднат писанията на пророците. Тогава всички ученици го оставиха и се разбягаха. И за да покаже, че никой не може да подмени Божията воля, Господ Исус се обръща към множеството, на което също има какво да каже. Той заявява, че появяването на народа посред нощ и опитите им да го заловят, когато е тъмно, няма никакъв смисъл. Нещо повече, това е ясно доказателство за нечестивите намерения на обществото към Господ. Защото ако те искаха справедливост, за която са дошли да го арестуват, то можеха да направят това всеки ден, защото Христос не се е крил никога. И служението му винаги е било открито пред всички.
Той е изцелявал по улиците, проповядвал е по градовете, къщите, синагогите и в храма. Но както им заявява, вие не ме хванахте. И причината е много проста. Тези, в чието ръце е сега Христос, не са се интересували никога от справедливостта. Но личната изгода и стремежа да запазят своите постове и места ги е потиквала да искат да унищожат Божия помазаник. Но отново това не е изненада за Христа. Защото най-важното, което става, е, че писанията се изпълняват и в това гнусно деяние. Въпреки, че те си мислят за умни и изобретателни и се опитват най-доброто да направят, на което са способни, за да премахнат Господа, те всъщност изпълняват онова, което било предсказано от Библията и което е трябвало да се случи точно по този начин, по който става. Защото той се смири и бе поставен заедно с разбойниците и бе причислен към тях. И това можем да видим записано в книгите на старозаветните пророци. Никой не може да подмени Божиите намерения. Никой не би могъл да състави план по-добър от този на Бога и да го изпълни въпреки обстоятелствата. На нас може да ни изглежда, че всичко е загубено, че няма смисъл, че не може да продължава така, но Бог знае защо и как да се справи с всичко в живота ни и с самия наш живот. Днес ни се казва, че църквата няма глас в обществото и не може да казва на хората кое е право и кое не. Казва ни се да не се месим в личните работи на човека и да не му говорим за Бог и духовни принципи и норми на поведение, да бъдем политически коректни. Но въпреки тези упреци, забрани, въпреки присмеха и загубата на приятелите ни, трябва да знаем, че той е наясно с онова, което върши и никога не може да бъде изненадан от никого. Именно за това неговите закони и постулати винаги ще бъдат неотменими. И никой не ще може да се изправи срещу тях. Така че си струва да му се има доверие и да се вярва в онова, което той има за нас. Защото Господ Исус Христос можеше да се освободи от хората, които го арестуваха. Но тогава нямаше да има спасение. Нямаше да има смърт, нямаше да има кръст. Нямаше да има прощение, нямаше да има помирение. Нямаше да има изкупление, нямаше да има възкресение, нямаше да има вечен живот. Той трябваше да пострада за теб и за мен на кръста, за да можем сега ние да сме живи и да го познаваме лично. Той трябваше да понесе греховете ни и да умре вместо нас там, на онова дърво. Защото ако ние трябваше да бъдем на неговото място, никога нямаше да сме живи и да можем да се радваме на вечен живот с Бога, нашия Спасител и Създател. Но тъй като Бог, той можеше да пожертва себе си и отново като господар на живота да се върне към живите и по този начин да победи Сатана. И вече надвил дори и смъртта. Господ Исус Христос дава щедро живот на всеки, който вярва в Него и в Неговото дело за спасение и прощение на греховете. Това, което е нужно от човек да направи, е да признае своите грехове и да потърси Господа от цялата си душа, сърце, ум и да тръгне по Божиите пътища, така както са изявени на страниците на свещеното писание Библията. Оттам насетне, лично Бог се ангажира да живее в сърцето на доверилия му се човек, да обитава в него, да бъде негов Бог, да бъде негов спасител, негов господар, приятел и цар. Има смисъл да се вярва в такъв прекрасен и вездесъщ Бог. Амин. Святи Боже, благодарим Ти, че ни даваш смисъл да вярваме в Тебе дори тогава, когато нещата изглеждат на пръв поглед изгубени и Твоят път като че ли прекършен. Молим Те да ни помагаш да виждаме зад сцената онова, което Ти вършиш. Да се надяваме на Тебе дори тогава, когато ни изглежда, че няма надежда. Да вярваме в Твоето всемогъщество, защото Ти владееш всичко. И нашия живот дори. Помогни ни да го поверим в Твоите прободени ръце, знаеки, че там е най-сигурното място за нас. В името на Христос. Амин.
Следват съобщенията. Нашите, по принцип, нашите редовни богослужения са всяка неделя сутрин от 10 часа и вечерта от 18 часа. В сряда сестрите имат своите събирания в 16.30, а от 18 часа е нашият молитвен час. До края на Страстната седмица, утре, разпети петък, от 18 часа, пастир Благовест Николов ще говори за кръст и доверие. Отново той на Възкресение Христово от 10 часа ще сподели мисли върху въпросите на Възкресенското утро. А вечерта от 18 часа ще продължи с втората част от неговите песни на прехода. Канете вашите близки и приятели, особено през тези тържествени дни, да дойдат и да чуят за Бога и от Неговото Слово. Вестник Зорница, априлския брой на Вестник Зорница е вече излязъл. Може да го закупите при изхода на църквата. Там може да намерите и тези зелени бюлетини с програмата до края на този месец. Ще спеем сега на Бога ранен и в кръв потънал, песен номер 144 от сборниците с евангелски песни, ранен и в кръв потънал.
Скъпи брати и сестри, нека отново чуем няколко стиха от Божието Слово, които допълнително да ни подготвят за участието в Господната трапеза. Нека се изправим и нека чуем три стиха от първото послание на апостол Павел към Коринтяните, 11 глава, 27 до 29, и първото послание на апостол Йоан, втората глава, първите три стиха. Защото всеки, който яде този хляб или пие Господната чаша недостойно, ще бъде виновен за грях против тялото и кръвта на Господа. Но човек да изпитва себе си и така да яде от хляба и да пие от чашата. Защото който яде и пие без да разпознава Господното тяло, той яде и пие осъждане за себе си. Дечица мои, това ви пиша, за да не се грешите. Но ако някой се греши, имаме ходатай при Отца, Исус Христос, праведния. Той е умилостивение за нашите грехове, и не само за нашите, но и за греховете на целия свят. И по това знаем, че сме го познали, ако пазим заповедите му. Амин. В тези стихове отново е концентрирано словото, което чухме вече, за значението, за смисъла на Христовата жертва. И тук се поставя въпроса и за достойното участие в тази заповед, която Господ Исус ни е дал, да си спомняме за Него с участие в Господната трапеза. Проблемът за достоинството е занимавал християните през всички векове. И ако трябва да повторим няколко истини от Божието Слово, най-напред трябва да си спомним, че Божието Слово ни обявява за недостойни. Недостойни пред Него, родени в грях, неприятели, неприятни на Бога. Но това е първото. Има една блага вест. Въпреки това, нашето достоинство ще се крепи не само да осъзнаем, че сме такива поначало, но нашето достоинство ще бъде прието, ако осъзнаем, че Бог въпреки това е решил да станем Негови приятели и синове и дъщери по благодат. Само че, както чухме, това има цена. Защото Бог е справедлив. И нашите грехове трябва да бъдат овъзмездени. И това възмездие беше нанесено върху Божият си и човешкият си. Единствено достоен, без грях и свят, но и човек, и Бог. За да можем ние да имаме някаква реална, основателна надежда да се свържем отново с Бога. И какво
остава, какво ни остава? Какво ни остава, за да бъдем достойни? Да повярваме. Да повярваме в това. Да разпознаваме. Когато взимаме, когато участваме в тази трапеза, да разпознаваме значението, жертвата на Господ Исус Христос. Да разпознаваме, че Той ни дава право да се храним с Него, духовно, с Неговото тяло и с Неговата кръв. И какво иска? Да го обичаме. Да го възлюбим. С всичката си сила, с цялата си душа, всичкия си ум, с цялото си сърце. И да възлюбим ближния си, както себе си. Апостол Йоан казва: по това знаем, че сме го познали, ако пазим заповедите. Скъпи брата и сестри, Бог желае да участваме в трапезата на Неговия Син. Не да стоим под масата и да събираме трохите, които падат от това, че горе там някакви апостоли с Христос се хранят. Ние сме призвани да стоим наравно с апостолите и с всички вярващи през вековете на Христовата трапеза. Това е Неговото желание, Неговата заповед. Можеш ли да откажеш това? Да не бъде. Нека участваме достойно в тази трапеза. Амин. Святи Господи, наистина помогни ни и сега в този момент отново да преосмислим сериозността на това, към което пристъпваме, да участваме на Твоята трапеза. Дай ни тази благодат и вяра, изпълнени с Твоя Святи Дух, свържи ни с братска любов помежду ни и с любовта, която очакваш от нас към Тебе. Освети ни заради името Си. Освети тези елементи и дарове на Твоята трапеза. Амин. Господ Исус през нощта, когато беше предаден, взе хляб и като благодари, разчупи го и каза: това е моето тяло, което за вас е разчупено. Това правете за мое възпоменание. Господи, благодарим Ти за Твоят хляб, за Твоето тяло. И сега, когато ще го приемем, ще го сдъвчем, ще го погълнем, нека това да не бъде един формален акт, един ритуал, но да изпитаме онова дълбоко общение с Тебе, онази връзка, благодаряйки, хваляйки, покланяйки Ти се, молим Те, обнови сърцата ни чрез това участие. Помогни ни да съпреживеем Твоята смърт, за да се радваме истински на Твоето възкресение и на надеждата, която ни дава То. Прославен името Ти. Амин. След това Той взе чашата и каза: това е кръвта, новия завет, който за вас се проливат и от нея всички. Господи, тази кръв, колкото е ценна за нас, Те благодарим. Благодарим Ти, че когато се докоснем до нея, нашите грехи стават обели от сняг. И можем да имаме достъп до престола на вечността. Благодарим Ти, че се остави кръвта да бъде пролята за нас. Молим Те, помогни ни, когато отпиваме от виното, да се изпълним за тази жертва. Амин. Нека се изправим.
любовта на Бог Отец, общението, ръководството и присъствието на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде и да пребъде с всички нас, с домовете ни, с църквата на това място и с Христовата църква по целия свят, сега и пред цялата вечност. Амин.